Честима завършване, скъпи мои деца! Днес е последният ви учебен ден. Звучи малко тъжно, защото се разделяте с училищната скамейка, с учителите и с приятелите от училище. И в същото време много радостно, защото ви очаква един нов свят, надявам се по-добър, по-организиран, по-прекрасен. Запомнете добре, че този свят ще отвори широко обятия и ще ви прегърне, ако вие наистина обичате живота и умеете да се справяте с него. Насочете се към места в живота, които ще ви носят удовлетворение. Знайте обаче, че пряк път към мястото, към което ще се запътите, няма. Затова не позволявайте на това, което умеете, да бъдете връчено от това, което умеете. Предстои да удължите пътя на знанието. Стъпвайте здраво, силно, с високо вдигнати глави, защото вие го можете. Дързайте!